Видео правя. Да се гледа назад там. За това. Гледката. Да. Там чуто пак има пропаст. Няма бе. Няма пропаст, това нищо не е. Обе. Не е високо, виж как е долу ручището бе. Високо. Има въже паднало. Това въже не е паднало, не си е долу сложено. Резервно. Не е резервно, това не знам за какво го използват, но върви по целия път. Плези се, там не са плези, нали? Да, чак много се. Не се стегнала.